никой не зна. На семейство Богданови. Нека да ви запозная с главните действащи герои. На първо място най-красивата, най-бялата, най-усмихнатата, най-щастливата. Стани, Иве, нека всички да те видят. Нашата Булка Ивелина. Точно до нея най-неотразимия, най-сериозния, най-убедителния нашия младоженец. Бисер! Разрешете ми да обърна внимание на едни от най-важните гости на тържеството – кумовете. Нека вашите аплодисменти първо са за кумата! И сега, уважаеми госпожи и господа, нека да ви представя шефа на сватбата, началника на сватбата, негово величество кума! Куме, в самото начало е редно кума да изрече своята благословия. Защото казват, че каквото каже кума в този ден, то се сбъдва. Заповядай, куме. Благодаря за думата. Добър вечер на всички гости.
Искам да ви поздравя първо с добре дошли, да уважите семейство Богданови. И след това ще започва купона. И искам също така да кажа, изреча също много поздрави за младоженците, да са живи и здрави, много дълготие. Също така и пожелавам да си имат една рожбачка момиченце, защото най-много боли за момиче. И мисля, че е така. Така, искам и второ да пожелая също много здраве на младоженика на родителите, на болката на родителите и на техни близки. Така че това е думата от мене. Всички да сте живи и здрави, добре дошли сте. И веселбата започва и на всички живот дълг, дълголетие, здраве и така нататък. Благодаря ви. Благодарим ти, куме, куме. Освен думата, редно е кума първи да каже на здраве. Къде ти е чашата, куме? Я ми покажи къде ти е чашата. А това не е твоята чаша, куме. Моля да бъде внесена чашата на кума. Куме, е това е кумска чаша. Куме, на здраве и до дъно! На здраве, каза кума, очаквам да видя чашите на всички за една обща наздравица за семейното щастие на семейство Богданови. Цяла вечер кума ще си казва на здраве с вас. Аз съм сигурна, че всеки ще иска да си каже на здраве с него. Уважаеми госпожи и господа, убедена съм, че на сватбеното си тържество семейство Богданови са поканили вас хората, които най-много обичат и най-много уважават. Като такива съм убедена пък, че ще направите тържеството им един страхотен купон. Но за да започне всичко това да се случва, ей той дансинг тук трябва да бъде официално открит. А това днес имат право да направят само най-влюбените, най-красивите. Семейство Богданови, заповядайте на дансинга за вашия първи законен танц като семейство. Не могу я да издържи.
Божи и господа, вашите аплодисменти за семейство Богданови. А сега ще предложа при тях да поканим и кумовете, защото трябва да припомним на кума, че задълженията им сега започват. Заповядай, куме, заповядай, кума. Само една молба, куме. Я погледни към младоженците. Добре ли ги виждаш? Може ли да ги помоля нещо? Скъпи младоженци, ако можете, едно много дълго, много страстно, много импровизирано, горчиво. Куме, как беше горчивото? Мога ли да помоля музика? Как беше горчивото? Горчиво. А, не ти хареса, така ли? Чакай, чакай, кума при тебе. Уважаеми госпожи и господа, тъй като кумовете са семейство от повече време, едно горчиво за кумовете да покажат как се прави. Горчиво! Определено от тях има какво да се научи. Нека следващия специален поздрав бъде за кумовете от младото семейство, а те си остават с вас на дансинга. Бог е против нас. Знам, че грядът идва в тук. Но дойдох да питам вас. Ялото, защо ми е? Щом не го докосваш ти? Името, защо ми е? Що ме го изричаш ти? И какво, като съм жива, що не мога да те има? И какво, като съм млада, що не щастна ще заспива? И какво, че друг има, няма други не за мене. Ще умра преди да свикна, да живея аз без тебе. Нещастна да съм аз и да съм първа в света. Нещастна. Името, защо ми е, що не го изричаш ти?
до косъч ти. И какво, като съм жива, щом нещастна ще заспива. И какво, като съм млада, щом не мога да те има. И какво, че друг има, няма други не за мене. Да живея аз без теб.